Едни от най-красивите омъжени дами у нас пристигнаха пременени в страстно червени тоалети, за да се осведомят за последната мода при дизайнерските стайни аксесуари. Елеонора Манчева, Паулина Петракиева и Галина Димова бяха тържествено посрещнати от светския повелител Евгений Минчев. Най-актуалната новина около трите грации е, че са решили да се занимават с интериорен дизайн или поне любителски. Декорацията на дома отдавна е страст на световните им колежки Виктория Бекъм, Гуен Стефани и Ева Лонгория. Родните грации станаха подвластни на модерната тенденция активно да участват в процеса на създаване на уникални по рода си лампи. Десените бяха толкова изкушаващи, че нашите миси с България се пошегуваха, че дори биха си ушили рокля от чикозните платове. Идеята е да създават единствени по рода си предмети. Световно известните дизайнери Антоние Миро и Манел Люска изработват ръчно всеки детайл, превръщайки декорацията в произведение на изкуството.